ще видим две яки момчета, които ще залеят сцената с мускули, сила и надежда. Надежда за българския цирк. Здравейте, момчета! Здравствуйте, здравствуйте! Освен на плочки, какво друго ще видим от вас на сцената на България Търси Талант? Нищо останало. Леко, че се чупиш през не така. Трябва да има и още. Какъв е номера ви? Силова акробатика изпълняваме. А. Катерим се един върху друг. Какво мислите, значи, по този повод за Енчо Кирязко? Мислим, че е страхотен и се надяваме един ден да постигнем неговите успехи. Дори да не се спрата с акробатиката, мисля, че имаме хубава гледка тази вечер. Пожелаваме ви успех. Мария няма да каже нищо повече, защото те са в тезика. Ще видим след малко зад кулисите. Ще се обличате ли? Не, така ще останем. Параби! Няма ли ги гледаш ти? Момчета, здравейте! Здрасте! Оказа, че аз съм ги гледал само при няколко дни на друго място, но ще моля да се представите на останалата част на журито и на публиката. Аз съм Яни Стоянов. Аз съм Валери Цветков. Представляваме дуо Атлас. И правиме силов номер, силова акробатика. Откъде сте? А от Софийски постоянен цирк на сцена. Добре. Успех ви пожелавам. Кога казвам, убиха цирка в България?
Това правихме ние едно време и цирка беше едно от най-яките неща, най-яките неща в тази държава. Супер, момчета, браво. Много, и много артистично, и много със стил. Мисля, че много дами не има спът тая на световна да сноба. Надявам се. Аз със сигурност няма да му хареса. На Радко това няма да му хареса. На Радко това няма да му хареса. Аз съм много респектирана от това, което правите. Много съм респектирана. Даже забравих колко добре изглеждате, защото в началото това е, което ме развълнува. Но това е изключително. Много, много съм впечатлена. Благодаря ви. Професионалист да каже, ние сме лаички. Какво да кажа ви? Да, всичко го видях, това е един прекрасен номер и това е едно доказателство, че все още много се радвам, че има такива номера в България. Прекрасен номер, много добро изпълнение и като визия, и като техническо изпълнение. Прекрасни бяха момчетите, истински професионалисти. Няма как да скри, това се видя от публика и от всички нас. Прекрасни са момчетите. Твърдо да. Категорично с две ръце. Добре. Да, с три удивителни съм го написал. Енчо. Разбира се, че да. Четири пъти да, минавате със страшно сила. Браво! Аз нямам думи. Спрях да дишам. До скоро. Чао. Чао. Мария, върни се веднага тук. Алекс. Айде. Смите! Сори!